Качеството на питейната вода е един от основните компоненти за нашето здраве. Знаете ли каква вода пиете? Ако живеете в град или по-малко населено място, със сигурност знаете, че водата от чешмата не е годна за пиене. Нея може да има различни замърсявания, като варовик, манган, утайки, пясък, желязо, сероводород, пестициди и нитрати. Много от тях дори не се долавят с просто око и не променят цвета и вкуса й. За да се провери качеството на водата, се прави микробиологичен и физико-химичен анализ на водата. Учениците от средно училище Антим I направихме проучвания на питейната вода от различни водоизточници в Златоград и село Старцево. Вижте резултатите от нашите проучвания. Изследвахме води от 6 различни места. 2 проби, от които са чешмяна вода от квартал Гребенци под номер 3, чешмяна вода от квартал Антим I под номер 4, а останалите 4 от следните златоградски извора. Манго рис под номер 1, Каджиев рис под номер 2, Буньов рис под номер 5 и дестилирана вода под номер 6. Чрез първия експеримент, направен с помощта на сребърен нитрат, проверихме годността на водите и наличието на халогенни елементи, хлоридни и флуоридни иони. Вижте сами коя е най-годната за консумация. Експеримент номер 2 показва киселеността на водите, осъществен чрез лакмусова хартия. Резултатите показват, че водата от мангов рис е с най-ниска киселеност, а дестилираната с най-високо pH 7. Любопитно. Третия опит е подходящ за извършване в домашни условия, защото ви трябват вода и сапун за ръце. По този начин се изследва твърдостта на водата. Там, където има най-много пяна, водата е най-годна за пиене, а с най-малко количество пяна, водата е замърсена. А сега вижте нашата класация. Дестилираната вода безспорно е най-годна и чиста за пиене, а след нея са Каджиев рис и Буньов рис. Проведохме експеримент, в който изследвахме различни чешми в село Старцево, като се спряхме на 3 извора – чешма Изилева, Райково и Илия. Изилева чешма е много предпочитана от жителите на селото, въпреки че е на 2 км от него по пътя за местността Белите камъни, хората ходят с коли и вземат голямо количество. Втората чешма се намира в селото, но е прекарана чак от Райково, 4 км от Старцево. Водата е изследвана в Смолян. Третата чешма, която анализирахме, идва от друг извор. Вече жителите не си наливат и не я предпочитат да я консумират всекидневно. Проведохме 3 експеримента с водата, за да анализираме, като сравнихме водата от 3 извора с дестилирана вода и чешмяна. В първия експеримент откриваме хлориди и карбонати във водата чрез сребърен нитрат. В 5 проветки с различната вода с пипета слагаме сребърен нитрат. Наблюдаваме мътността на водата. Според това колко по-мътна е тя, откриваме хлориди и карбонати. Следователно, тя е по-твърда. Наблюдаваме, че първата проветка с чешмяната вода е доста мътна. Проветка номер 2 и 3 са сравнително еднакво мътни, а последната проветка е най-много мътна. Вторият експеримент, който проведохме, е за проверяване на pH-то с индикатор. Пробата от чешмяната вода има pH равно на 5. Дестилираната вода има pH равно на 7. Водата от Изилевата чешма има pH равно на 7.
Водата от Райково има pH равно на 6. От последната чешма пробата показва, че pH-то е равно на 6. Третият експеримент проверихме твърдостта на водата. Колкото по-твърда водата, толкова по-малко пяна има. Как проверихме това? В малка тупа слагаме сапун и вода, а след това разклащаме. При първата туба с чешмяната вода виждаме, че има малко пяна. При дестилираната вода има огромна пяна. При изливата вода има средно голяма пяна. Водата от извора на Райково има средна пяна. Водата от последната чешма, пяната е средна.